Тачка гринят свичат! Готови ли сте? Кой ще води тази битка? Мишо, какъв ще станеш, когато пораснеш? Космонавт. Заповядай, моята момче, да станеш най-добрият шофьор на трудове. Искам да станеш най-добрата полицай и да хванеш всички престъпници. Дария. Дария коя? Дария Красивова. Дария Лебедова. Красимирова. Значи аз бях близо. Сега Мила. Дария, каква ще станеш? Така. Ветеринар, добре. Мила, как се казва? Заповядай, тази грамота е за теб. Можеш ли да я прочетеш? Така. Дария, пожелаваме ти да станеш най-добрият ветеринар.